Днес правим ден на отворените врати за поредна година. Представяме един изключително ценен документ от фонда на библиотеката. Това е Заветът на Васил Априлов или Духовното завещание на Васил Априлов, както е според самия документ. За какво става дума в него? Става дума за дарение. Дарението и дарителството през възраждането е високо ценен жест. Българите даряват средства предимно за построяване на училище, църква или болница. Васил Априлов не прави изключение. Роденият през 1789 година в Габово, виден общественик, възрожденец, търговец, осъзнава изоставането на българите в просветното отношение спрямо останалите народи. Така у него се появява желанието да подпомогне българската просвета и култура в периода от първата половина на 19 век. Така, с съвместните усилия на букурешките българи, на одеските настоятели, на 2 януари 1835 година врати отваря Габровското училище, така наречената Априловска гимназия по-късно. С това неговата помощ към просветата и културата не спират. През 1844 година Васил Априлов прави своето завещание. През 1847 година прави допълнение към него. Това става няколко месеца преди да умре. Какво се казва в завещанието? Той оставя една сума от 60 000 сребърни рубли. От тази сума трябва да се направи един фонд, от лихвите на който да се подпомагат българи, които да получат образованието си в Одеската семинария или в други градове на Русия и учебни заведения. Другата част от лихвите на фонда трябва да отиде за нуждите на Габровското училище. Кои са стипендиантите на Васил Априлов? Сред тях виждаме имена като Тодор Бламов, това е първия министър-председател на България след освобождението, Райчо Каролев, директор на Народната библиотека, известните общественици, посветители Сава Филаретов, Добри Чинтолов. Сред възпитаниците на Априловската гимназия в по-стари времена виждаме академик Никола Михов, който е известен статистик, библиограф. Виждаме още директори на Народната библиотека, като Станимир Станимиров. Виждаме учителя, който обзавежда за първи път кабинет по физика в Габровското училище. Това е Иван Гюзелев. По-късно той става и министър на просвещението. Тоест от тези примери виждаме, че парите, завещани от Васил на Априлов, се използват по предназначение и дават някакъв резултат. И това са възпитаниците и на Габровското училище, и стипендиантите се завръщат в България и се вписват в политическия и културния живот на страната. През 1929 година фонда минава под разпореждането на Министерството на народното просвещение. Към днешна дата, не знаем, нали след това нещата се променят. Да, но 29-та година това е действието, което се извършва. Повода е 230 годишнината от рождението на Васил Априлов. С Деня на отворените врати ние почитаме рождението на видния възрожденец, общественик, книжовник, дарител от периода преди освобождението. Тук, освен документа като оригинал, може да се види и изданието на завещанието на Васил Априлов. То е плод на съвместните усилия на Националната библиотека и издателство Абагар. Документът може да бъде видян днес от 10 до 16 часа. Да, документът на Васил Априлов се показва за първи път. Документът се съхранява като изключително ценен документ. Ние го съхраняваме в трезора на Българска народна банка. Там, освен завещанието на Васил Априлов, се пазят и тефтерчето на Васил Левски, тефтерчето на Георгия Раковски, тефтерчето на Христо Ботев, документи на Любен Каравелов, отново на Раковски и други видни възрожденци. Хубаво е да
да се разпространи неговото дело сред младите и повече българи да са запознати с, с всичко, което той е вършил. С просветната му дейност и така нататък. Може би строителите днес, инвеститори, трябва да се научат и да даряват май. Да, разбира се. Разбира се, всеки трябва да намери в себе си това чувство и този дълг като българин. И така.